Здравейте, хора! Така че днес ще играем, ето както виждате, Drag Granny в Roblox. Абонирайте се за канала и нека да почнем. Тя се спална. Сложи ми капан на ръсницата. Що ми сложи капан, ало? Не. Ма само аз ли съм, бе? Ау, от всяка да ми сложи. Ей, ще те гледаш. Не, аз умрях. Не. Добре, what? Те виж къде са нашите. О, не. Добре. Това е видео само за мини игри. Тук не знам. Ще пробваме някои игри. Ето че с някакви си тук. Нека да видим. Дефори слава, не знам. Не играе ли, не знам. Добре, айде ще играем. Дефори слава. И ако искате, може да играем тази игра. Много интересна. Но аз не мога да играя, защо не знам. Добре, нека да пробваме тази игра. Добре. Нека да видим. Но тази игра има ли сука? Топа, виж ко стана, бе, 24, ай, 20 секунди. What? Какво? Не. Аз искам. Махай се. What? Щупи се. Как така? Какво стана? Юху! Чакай. Юху! Айде. Пирамидите. Ярах се тук. Кой? Еса. Ей! Ай! Как се качва, бе? Не! Скочи! Не! Не можах да се качвам, брат. Тия малките. Като конь след това там, не знам. Ама. Добре, нека видим. О май гад! Къде се качва, бе? Видях. Ето тук отгоре. Найде, бе. Мале, от тия хора, брат. Ой, мой.
Добре, аз се качих. Карайте се, ама аз няма се качваме там, пай се тук. И наред на това никой не се качи. Ама чакай, бе. Много малко. Ай, ще ме бутат те. Ще ме бута. Ой, не ме бута. Не. Къде се качих, бе? Яха, бъдите, бе. Къде се качих, просто не знам. За кой да гласувам? Ами добре, се за това. Ай, това с много стълби, бе. Ай, тук ще се бутаме много си. Само погледнете. Okay, let's go. Много гадно. Аз много мразя стълби. Защото... за това не причаства. Ако падна се и си ударя тук нещо. Ай, качи си, бе. Оп. Сам да ме бута някой, ще го убия. Аз съм отгоре, добре. Кое е това нещо, бе? Нещо? Не! Добре. Малей. Казвам, паднах, бе. Как паднах, бе? Мале. Мисля, че съм загубил. Много яка песен. Що съм паднал, бе? Аз ще се кача тук. Иха. Направо ще взема това. Да, бе, той може от там, бе. Добре. Разхождайки се така. Как се качва? Так. Чакай. Не. Няма да са, не. Не, бе. Какво прави, бе, ей? Ама. 3 секунди, бе, ей. Ама където не ми е работа, там се качвам. Където не ми е работа, там се качвам, брат. Ама това е просто... Yes. На кораба му кефи, брат. На кораба, айде, бе. Yes. Чипс. Кораба майка, бе. Мале. Добре, той е яко, ама. Това нагоре, кой има, бе? Не? Ще чакайте. Тук няма как да падне да умре. Стой тук. И къде се качиха нашите? Ама аз пак ще победя. Хайде, let's go! Победа! Не накрая. Иша, бе, тигре. Дай тук, бе. Дай тук, бе. Стой, мира. Come, bro. Това? Не. Няма се качва. Ама вижте как само... Не, брат. Количка. Значи много гадно това нещо, си казвам. Ще виж къде се качих. И аз ще се кача, то за минута е това. Бягайте, бе. Брат! Ей, ко стана, бе?
Май се така ще стои. Как стоя само? Абе, бягайте, бе, ще ме бутнете, бе, ей. Ще ме вземете повед. Бягайте се. Не. Не. 4 секунди. Победа. Майко, как се бъгнах там, не знам. Печеля. Yes. Прави да играем последна игра и ще видим, че играем за финал някаква игра. Ако искате още такива игри, може да харесате клипа и да видим колко гледане ще направим. Ако направим някъде тази игра, навярвам да е 100 гледания. Така че поне някъде 50 гледания. What? Как? Ма как? Не мога? Хайде де! То било с другата страна, бе! Ама, че съм прост, майко мила. Ще си стоя тук. Ама, че се стълби. Объргах се просто, не. Шет. Гиногичо, ко става, брат? Довиждане. Ко ще играем? Да го знам. Ще видим. Hide and Seek Extreme. Интересно. Знам. Много игри има, брат. Много. Така че някой да кажа. Това не знам. Боксинг. Squid Game. То няма кой да играем. Така че за следващия път ще открия игри. Имам нещо. Само да видя кое е нещото. Добре. Така че ще приготвя други игри. Със следващия път, ако ще направя. Ще видя кога. Поиска ми се една игра да видя да играе, но дали да играе сега е тази. Чакайте. Само да не загубя. Това да видя. Lost to Live. Но скажа ми, че е малко неинтересно. Тук има една игра, дето е познал. Touch Football. Lava Game. Boxing Beta. Cheese Escape. Някакъв Fort Line. Виха. Знам. Да играем.
Ами, хора, това беше от мене. Ами, няма кой да играем. За следващия път ще приготвя игри. Защото сега просто не ми излиза игрите, които исках да играя, но така. Ами така, хора, може да се абонирате. Дайте един мощен лайк, ако съберем 50 гледания, казах, защото не сме голям канал. Така че това беше от мене, хора, и чао! I tried so hard.